Добър ден на всички. Повода да направим тази пресконференция е да уважим труда на Боен клуб Атила, които знаете, че се явиха на световното първенство в Абу Даби и там извоюваха съответно златен и бронзов медал. Те вече бяха при министъра на спорта, знаете, и получиха съответните награди. Но това, което ние искаме да засвидетелстваме като община към клуба и към момчетата, постигнали този успех, е огромното уважение, което има от цялата старозагорска общественост за това, че развиват спорта, помагат на подрастващото поколение да се учи на дисциплина, на морал, на спортен дух. И затова искаме да поздравим тези две момчета, които са тук при нас и които са постигнали един сериозен успех. Разбира се, ще дадем думата след малко и те да кажат няколко неща. Но благодарности от община Стара Загора за това, което правите, най-вече към Ивайло Георгиев, който е така в основата на всички тези успехи, като треньор и като основател на клуба. Разбира се и към момчетата за техния така сериозен труд, който са положили, защото в спорта, както и в много други професии, не е никак лесно и съответно благодарение на тяхното упорство, труд и всеотдайност се постига всичко това. Така че благодаря ви още веднъж, добре дошли в общината, тук винаги сме отворени да помагаме за спорта и за това, което вие правите като развитие на младите хора. Така че благодарност към вас и заповядайте, може би, Ивайло да започне, след което ще дадем и на момчетата думата. Здравейте на всички. Първото нещо, което винаги казвам след такива големи успехи е благодаря. Благодаря на община Стара Загора, благодаря ви, господин Тодоров. Без вашата помощ ние нямаше да имаме зала, нямаше да имаме клуб, нямаше да се докоснем въобще до това, което успяхме да направим последните няколко години. Благодаря на господин Петко Крумов и на госпожа Чахова. Винаги толкова лесно се общува с вас и толкова бързо се случват нещата. Огромно, наистина сърдечно благодаря. Това е един успех, който е плод на дългогодишна работа и сетни усилия на мен и на децата, може би над 10 години, както Юсейн Болт каза, аз тренирах 4 години, за да бягам 10 секунди. Същото нещо е при нас. Много усилия, благодаря на децата, че са ми се доверили, тъй като със сигурност не съм винаги най-прекрасният човек в техните очи, особено в подготовката. Трудно е, тежко е, минаваме през наистина адски мъки, но пък в крайна сметка виждаме, че успехите са на лице. Те са горди, родителите им са горди, градът ни е горд, страната ни е горда и те са един невероятен пример за това, че децата са хубави. Често чуваме, че децата са проблемни, напротив не са. Аз съм свидетел, че децата са страхотни, просто имат нужда от малко по-различен подход, от внимание. Това е съвременно поколение и ето те доказват. Марти е ученик на математическа гимназия, това е златният ни медалист. Спас е възпитаник на езикова гимназия Стара Загора, той има бронзов медал. Павел Милчев, за съжаление, не може да стигне до медалите, но той е част от отбора, малко не му достигна. Той е възпитаник на економическия техникум, така че едни страхотни деца от страхотни училища показаха на световната карта, че ни има. И си го пожелавам да продължаваме и за напред. Това е трети медал за тази година от световно първенство за нашия клуб, което е за мен лично най-големият успех в живота ми. Сега имаме квалификация отново за световно първенство и си пожелавам да напишем нещо, което не е писано до сега и да вземем и четвърти медал от световно първенство, което ще бъде ноември месец. Пожелавам си го и си пожелавам винаги да общуваме така лесно и приятно с вас. Благодаря ви наистина. Марти, заповядай да кажеш някакво. Искам и аз да благодаря на всички за тази възможност съм тук. Наистина голяма помощ получихме от града, от приятели, роднини, всички като цяло за тези големи успехи. Наистина много съм щастлив за всичко това.
пожелавам си все още така да продължаваме напред. Ето сега имаме пак състезания, ще състезаваме, ще вземем още медали и напред и нагоре. Да дадем думата и на бронзовия медалист Спас. Спас. Здравейте. Който е възпитаник на Румен Ланзе. Да, точно така, възпитаник съм. Освен, че за който гимназия. Освен, че е добър в спорта и в учението, очевидно. Така е, да. Основно искам да издам моите благодарности към община Стара Загора, че позволявате, нали, да сме тук. И искам да благодаря на треньора и на цялата зала, защото без тях нищо от това нямаше се случи, нямаше да сме тук. И емоцията беше огромна, тренировките бяха тежки, но въпреки това преодоляхме всичко това, стигнахме и до световно първенство след държавното. И да, това е като цяло. Успехи, успехи. Да. И другия участник, разбира се, който този път не е успял, но за следващия път обещава, че вече ще бъде. Обещавам, да, обещавам задължително. Следващия път ще се представя много по-добре, защото видях класа, видях стил на игра, който аз дълго време искам да следвам, но така и не го намирам. Искам също така да благодаря на всички, които ме приветстваха така топо, като се върнах в града, в държавата. Искам да благодаря на всички приятели и роднини, които не ми казаха, нали, ти не ставаш за нищо, така-така, ами ме уважиха. Уважиха труда, който положих с съотборниците ми, с треньора ми. Уважиха всичко, което съм направил, просто, както казваме, не ми е било писано. Ей, момчетата се доказаха, взеха медали. Просто не е било, не е било моето време. Следващия път. Следващия път задължително. Имате ли въпроси? Заповядайте. Колко години подготовка са необходими, за да се стигне до такива върхове? Към мен? Да, вие знаете, момчетата. Ами, общо взето това, което забелязваме, е, че няма критерии. Примерно Спас тренира от изключително кратък период. Буквално, може би, няма и година в нашата зала. Почти година. Реално понякога поемам риск, като пускам не толкова подготвени деца на шампионати, просто за да видя как ще им подейства психиката, нали? Но той на първия шампионат стана безапелационен шампион. След това на турнир в Сърбия, който хорихме много силен, стана втори и той показа, че просто е готов психически за големите първенства. И ето, че и на световното първенство го показа. Той имаше изключително тежки противници от Казахстан и от Украина. Нали? В общи линии в бойните спортове, когато чуете Казахстан, Украина и всичко завършващо на стан, си имаме едно ново. Но ето, че той го показа. Та няма критерии. Марти тренира може би от трети клас, първият му спорт е джудо, след това започна да тренира при нас. Павката пък се занимава с кьокушин дълги години преди да дойде при нас. Но със сигурност успеха идва и труда винаги е възнаграден, просто никога не знаем кога ще дойде този момент. Аз самият тренирам от втори клас, вече почти 30 години. Това, което искам да кажа, нали, надявам се да стигне до повече хора, е, че аз лично имам повече загуби в живота си, освен в спорта и като цяло в нещата, които съм правил. Но точно това ме накара да продължавам, да устоявам, да се развивам, да се променям, за да дойде и този ден, в който те са плод на моите мечти, реално, и го доказват. Имаме 7 медала от световни първенства в рамките на 3 години. И пожелавам се да продължаваме по същия начин. Благодаря. Едно от момчетата каза благодаря на залата, което ми направи много силно впечатление. Предишния път бяхме тук едни много красиви двойки, също бяха шампионка, като шампионка. Разкажете за атмосферата в залата. Ами, нашата зала не е нормалната зала, не е обичайната зала. Нашата зала е семейство. Повярвайте ми, нашата зала има такава енергия, каквато малко хора биха усетили някъде другаре. Там имаме деца от 4 годишна възраст и хора на най-възрастната ни тренираща е на 66 години.
Просто аз понякога съм се шокувал, че ние сме социален експеримент в тази зала. Но наистина атмосферата и енергията е... Само човек, който не е идвал, той не може да я усети. Благодарен съм наистина на тази енергия, защото без нея нямаше да се случи. Докато бяхме в старата си зала в ДЗУ, нямахме такъв тип тренировки, нямаше ги дамите, нямаше го това нещо и успехите ни ги нямаше. В момента, в който започнахме да правим това нещо и се смесиха така най-различни хора от всякъде, нещата просто се тръгнаха. Определено залата е нашия реактивен двигател. Сами може би сте видели как ни посрещнах, аз дори не знаех, може би над 100 човека бяха направили нали, страхотни изненади на децата. Просто тези хора го изживяват с нас и те са щастливи, че ние пък ние сме техните очи в света, понеже малко от нормалните хора, които не се сблъскват със спорта, нали, знаят какво е световно първенство. Аз постоянно им пращах клипове, правих ги съпричастни на това нещо и виждах, те ме пращаха как плачат от радост за нашите успехи, което наистина ме прави изключително щастлив и пак казвам, нашата зала не е обичайната зала, това е не знам, енергийна бомба просто. Нямате други въпроси, нека да благодарим на момчетата и да не връчим мобилите от община Стара Загора. Разбира се, първи отиват ли световния шампион? Благодаря. Пожелавам му да е жив и здрав, да продължава да постига успехи и най-вече да се развива като пълноценен човек, както го прави и в момента. Благодаря. И сега продължаваме с Пас. Разказва. Да. Мен е особена чест на Ивайло да връча този плакет, защото Ивайло, освен много добър треньор, е и пример така за спортистите, въобще за подрастващите в Стара Загора, с неговите постоянни обществени инициативи, да ни жив и здрав, продължаваме напред и повече хора да взимат пример от теб. Благодаря. Пожелавам се. Благодаря. Може. Това също. Благодарите ли си направи една обща снимка? Обща снимка, да. Да. Очакваме. Да, очакваме. Да се вземате само.